Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Неделник. Моето име е Станислав Цанов. Благодаря ви, че избрахте на днешната дата да се информирате от телевизия Алфа. Ние усещаме своята тежест, аз специално като водещ усещам своята тежест и своят ангажимент към това да информираме вас, нашите зрители, и през вас, през вашите познати, през хората, на които вие споделяте истината за това, което се случва в България. Ние в телевизия Алфа отказваме да започваме всяко наше предаване с информация за брой жертви, за брой нови заразени. Отказваме да участваме в общото внасяне на паника в българското общество. Това не значи, че няма да бъдете информирани за опасностите от новия вирус, но означава, че ще бъдете информирани правилно и че думата паника няма да бъде тоналността на предаването Неделник. Моето име е Станислав Цанов и с цялата тежест на това да информираме вас, нашите зрители, дълго мислех кой да е човекът, кой да е експертът, до който да се допитаме и да внесе разяснение за реалната обстановка в днешна извънредна България, да я наречем. Извънредна и с една крачка вече, с един крак стъпили в военното положение. Уважаеми зрители, няма да ми гостува член на щаба, няма да ми гостува човек, който не е директно свързал живота и професията си с темата вируси, с темата епидемиология. Точно обратното. Поканил съм тесен експерт, нещо, което мисля, че трябва и нашите колеги от другите големи медии да правят, когато коментират темата коронавирус. Уважаеми зрители, доцент доктор Атанас Мангъров, завеждащ детско отделение в инфекциозна болница. Здравейте. Добре, здравейте. За да обясня защо съм избрал точно, защо съм се доверил на вас като наш гост и експерт, към който да се допитаме, прегледах много ваши интервюта. Претендирам, че съм извадил квитесенцията от вашата теза за това какво се случва в България и за това ще започна с цитати, извадени от вашите интервюта, които считам за най-основополагащи и най, да кажем, успокояващи населението в България. Цитат, доцент доктор Атанас Мангъров. За да спре тази епидемия, трябва някъде около 70% от населението да преболедува и едва тогава ще започне да намалява скоростта, с която се разпространява заболяването. Просто това е елементарна епидемиология. Това, което стана в Китай, т.е. че спряха новите случаи, почти спряха, стана не защото се ограждаха и така нататък, а защото мнозина преболедуваха и вече няма кой да се разболява. Както са построили 14 болници, сега 11 ги закриха, защото няма кой да хоспитализират в тях. В онзи ден в Китай имаше едва 16 нови случая. Колкото и да се опитваме, това е инфекция, която се предава по всички възможни начини. Не може да я ограничим в тази степен, която ни се иска. Но тези мерки, които се взимат, ще съсипят икономиката и няма да може да се възстановим много години напред. Друг пример е този от някои области във Франция. Там спряха да тестват за коронавирус, защото всички проби започнаха да излизат положителни. След като направиха много проби, в крайна сметка констатираха епидемиологичен факт и толкова. Това става всяка година при нас около грипните епидемии. Към края на януари спираме да тестваме, защото всички проби са положителни. И един особен цитат. Животът трябва да продължи нормално. Доцент Мангъров, ако базирах информацията си за това какво се случва в страната само на базата на тези ваши цитати и не знаех за всички контролно-пропусквателни пунктове, за всички забрани, за всички ограничения, за почти предвоенната обстановка, в която се намираме, аз щях да кажа, че това е вирус като всеки останал. Че това е вирус, може би една идея по-разпространен от останалите, но с почти нищо по-различен. Гледаме обаче новините и виждаме друга реалност. На кое да вярваме? На вас експерта или на масовата психоза? Поначало този вирус има епидемиология, същата както вируса на грипа. Това, което го отличава е, че е нов. Тоест, той е от съвсем скоро. Никой не го е карал.
никой няма антитела срещу него и така иначе той ще мине през цялото земно кълбо и докато поне 70% от хората не го преболедуват, не си образуват антитела, той няма да спре да се разпространява, като трябва да се каже, че не всички ще легнат да бъдат на респиратори или на смъртно легло. Огромната част ще бъдат може и да не разберат, че го карат. Разбира се, ще има хора и това ще бъдат възрастните, хората, които имат придружаващи заболявания, които вероятно ще загинат. Но това го има всяка година при всяка епидемия от сезонния грип. Ако в такъв случай се прибереме по къщите, почнем да не излизаме и по този начин, по изкуствен, с социални методи, ограничим разпространението. Това спира ли вируса или означава, че в момента, в който пък излезем от къщите, независимо дали сме седяли там седмица, месец, два, той вируса си остава и тази бройка от 70% трябва да бъде попълнена, за да се създаде обща имунизация. А какво става в Китай, в този град Ухан? Да. Там от няколко години сам няма местни случаи. Т.е. няма случаи от хора, които са от града. Той е град, един малък град, като Токио или като Нью-Йорк. Но там няма местни случаи. Всичките случаи са външни. И ако в този град не бяха преболедували, т.е. не бяха стигнали до това, до този сакрален 70%, тези външни случаи щяха да доведат до ново възпламеняване на епидемията. Това не се случва. Така че ако ние действаме по този начин, да се крием, да затваряме с контролни пунктове, просто в момента, в който се отворим, а ние няма как да стоим цяла година затворени, има опасност пак да се получи възпламеняване на епидемията. Знаете ли, аз когато за първ път, тъй като това е теза, която вие не за първ път казвате, аз се опитах да потърся. Добре, след като вие сте експерт, след като това звучи и много логично звучи, и в крайна сметка човечеството е преживяло, предполагам, и по-големи кризи, именно на базата на този, така да го наречем, англичаните използват термина стаден имунитет. Тоест, когато огромната част от обществото е преболедувало, един такъв социален имунитет се придобива на базата на общата имунизация. А проверих и се оказа, че действително англичаните приемат вашият подход. Те сега ги понатиснаха, разбира се. Ще тръгнат и него да го променят. Натиска на общественото мнение е много голям. Просто хората се страхуват. Но също там в Великобритания казват, че една такава пълна карантина, за да бъде ефективна и да доведе до намаляване на заболеваемостта, трябва да продължи около една година, не по-малко. Тоест това, което се казва, че след 14 дни всичко ще бъде наред, няма как да стане по този начин. Хайде да видим какво казват англичаните, какъв беше подходът им, казвам беше, защото сега ги натиснаха и тях да въвеждат пропусквателни пунктове и всичко свързано с методите, но да видим техния подход в една минутка, и да видим как ще го коментира доцент Мангаров, видео номер 1. They are confident they have taken the right approach. Of course, it's a very different approach to almost all the UK's allies, other Western democracies. They are confident that their modelling and their science shows that ultimately a lot of those measures are pointless. It's based on two fundamental predictions. The first is quite a pessimistic one, which is that this virus, however hard you try to contain it, is going to spread. It is going to spread throughout the population. It is going to spread across the country. And therefore, having drastic measures that have huge social costs, like closing schools, simply is ultimately pointless because it's going to spread anyway. The second reason is a bit more counterintuitive, and that is actually that the spread of that virus can be advantageous. The chief scientific advisor, slightly bizarrely yesterday, saying that in a way the government wants this to spread across the population, because the other downside of those strict measures that other countries have taken, the evidence we are told suggests, is that as soon as those restrictions are lifted, the virus comes back. Whereas the UK's approach is different. It says the more people get this now and the more we can spread it out, the more resilient the population will be if this virus comes back.
COVID-19 is only months old and the world is still trying to work out how to deal with it. And British officials are coming under fire for their approach. Owing to the lack of immunity, this disease is more dangerous. Humans have built up immunities to viruses like the flu and the common cold, but not COVID-19. And that's the argument Sir Patrick Vallance, the British government's chief scientific advisor, made, calling for more exposure to the virus. He says health officials believe COVID-19 will become a seasonal illness. Communities will become immune to it, and that's going to be an important part of controlling this longer term. It's the idea that enough of the population can become immune to an infectious disease that its spread is limited, also known as herd immunity. Vallance says about 60% of UK residents need to become sick, then recover and develop an immunity, preventing reinfection. Това всичко звучи много логично, доцент Мангъл. Да, това е логично. И всъщност на този принцип се основават имунизациите срещу каквото и да е заболяване. За да може едно заболяване да се спрече с ваксина, ваксиналното покритие трябва да надхвърли 70%. Когато го надхвърли, вече спира да се разпространява. Това е като критичната маса при атомната бомба, само че наопаки. Когато количеството уран в атомната бомба надхвърли критичната маса, която е около 2 кг, настъпва експлозията. Когато я няма тази критична маса, която става в ядрените реактори, се отделя само топлина, но няма експлозия. Тоест, този е начинът и единият е това да се постигне чрез имунизации, като в случая ваксина няма и няма да има в поне следващите 3-4 години, или другия начин е по този. Колкото и да е, нали, на пръв поглед... Да, англичаните използват думата контраинтуитивно. Контраинтуитивно, да. Като... това е. Добре, вие в момента индиректно казвате, че всичките действия на щаба, оставете българския щаб, ами те са сходни с това, което и по света се случва. Вие казвате, че света е тръгнал в обратната на правилната посока. Ами, света в... И тук даже не сме започнали да говорим за икономическите ефекти от това, което се случва. Чисто медицински светът е тръгнал в грешната посока. От чисто медицинска гледна точка, мерките, които се вземат не само у нас, но и по света, биха били оправдани, ако ставаше дума за особено опасна инфекция. За заболяване, което има смъртност някъде 60% и нагоре процента. Каквото би могла да бъде една вариола, където смъртността е 60-70%, една ебола, където също е много висока. Въобще, когато става дума за заболявания, които се предават по същия по всички възможни начини, както и коронавируса, и които, за съжаление, по същия начин не могат да се спрат, колкото и да правиш заграждения, барикади и всякакви такива неща. Но там, ако се заразиш, шанса да загинеш е над 50%. Докато тук не става дума за особено опасна инфекция. Тук този процент на починалите, с който се съобщава и който в различните страни се движи между 2-4%, то е само брой на загиналите върху тези, които са доказани по един и друг начин. С бавни, с бързи, с всевъзможни тестове. Нали не си мислите, че че в този град Ухан, нали, там има 70 000 случая и 3 000, които са починали. Казвате много повече. Там са много повече. И ако той е 11 милионен град, нали, ако сложим тези 3000, не е малко. Нали, човешкият живот няма цена, но всъщност процентното съотношение е несравнимо и това не е особено опасна инфекция. Аз си мисля последния начин. Добре, ще заключим хората месец и половина, 2 месеца по домовете. Знаем, че едни от най-големите фактори за имунната система на човека са движението,
стресът и аз смея да добавя, поправете ме, ако греша, витамин D, това, което получаваме от слънцето. Има много изследвания, които доказват тези феномени. Когато денят на хората започва с господин генерала, изброяващ новозаразени и починали, когато завършва със същият вечерната му конференция, очевидно става въпрос за голям стрес. Начинът, промяната на живота, огромен стрес. Когато го лишиш от възможност за движение, тъй като е заключен в къщи, това добавя допълнителна тежест. Когато го лишиш и от естествената слънчева светлина, респективно витамин D, тогава тези същите хора, които нас ни заключват и ни изкарват след 2-3 месеца, нашата имунна система, извинявайте, няма ли да е скапана от тези три фактори и вероятно много други, за които не се сещам. Така че, когато излезем от къщите, когато по една или друга причина ни кажат вече излизайте свободно, ние сме скапани физически и имунитета ни е много по-слаб в битката, не само с коронавируса, и с всякакви други заболявания. Мен тези сутрешни рецитали много ме дразнят, защото се чувствам като заключен в килия на смъртници и всяка сутрин чуваш стъпките на надзирателя, който се приближава към вратата, отваря, казва, днес са осъдени още 20-30 души, да. Никой няма да бъде обесен, затваря вратата, хубав ден и до довечера. И това е едно такова садо-мазо на изпълнение, където в крайна сметка мазохистите развиват стокхолмски синдром и се влюбват в садистите. Един такъв въпрос. Ако начело на щаба седеше не професор Мутафчийски, а седеше доцент Мангаров. Щеше ли доцент Мангаров, като шефа на щаба, да въведе извънредно положение и щеше ли да привика военните на улицата? Не. Тоест, това е ненужно. Това е ненужно. Освен ненужно, контрапродуктивно ли е? Създава се напрежение. Страната от две седмици вече не работи. Всички се стоят вкъщи и всички чакат да умрат. Това, което трябва да се обясни на хората, че когато някой се зарази с коронавирус, а така иначе всички ще се заразят, нали? Това не значи, че той ще загине, че той ще умре. Да. Сега, ако е някой на 100 години, нали, който има куп други заболявания, да, може да се случи. Със сигурност, нали, това ще се случи, но то се случва всяка година при епидемиите от сезонен грип. Чета статистика за загиналите в Италия. От средната възраст на починалият в Италия е 80 години, допреди няколко дни беше 81 години, 80 години, обикновено мъж и обикновено с между 2 и 3 фундаментални основни заболявания. Когато човек е на 180 000 км, има куп дефекти вече. Нали, но трябва да кажа, че същото това се случи в нашата страна. По време на епидемията от свински грип през 2009-2010 година, когато също, нали, много възрастни хора, а то се случва и всяка година, но в много по-малка степен, но никой не прави бюлетин за това, кой умира по болниците. Пак ще ви върна на една ваша фраза. При нас се случва това всяка година около грипните епидемии. Към края на януари спираме даже да тестваме, защото всички проби са положителни. Да, така е. Това е факт, не, който е, да. И другото нещо, този пример с Италия. Днес четох как към кмета на Рим или някакъв чиновник там общински се обръщат, защо не се разрешават разходките в парка. Неговият отговор е, виж какво става в болницата. Защо биете негрите? Да. Нали, какво общо има едното с другото? Да, има проблем в болницата, умират хора, но това е живота. Смъртта е част от живота. Колкото и да е... Има неразбирателства и неща, които аз не мога да си обясня, за които ще ви помоля за коментар. Точно по темата Италия. И най-вече огромната разлика в процента смъртност в Италия и някои други страни. Аз съм ги изкарал като статистика. Дайте статистика коронавирус.
Между другото, единствено в Алфа ще отворим този въпрос и ще питаме, да, Италия ни се дава, действително тежък е случая с тази страна. Само вчера, доколкото знам, има 800 починали от коронавирус, но прави впечатление, че държави съседни на Италия и държави от Европейския съюз като цяло имат огромен дисонанс в процента починали. Дайте статистика коронавирус и ще помоля доцент Мангъров да коментира това. Сега, стоп кадър, за да обясня какво съм направил. Изкарвам статистика на броя починали буквално допреди час в Италия и съответно налагам върху нея статистиката на починалите в Германия, да се вика, която е на един хвърляй разстояние. Италия спрямо Германия има 2750% по-висока смъртност. Чувате ли? 2750. Изчислено е. Играх си да го изчислявам дълго време. Дайте още примери. Например, какво се случва в близката на Германия, Австрия. Там е още по-голям процент разлика. Забележете, от 3024 заболели, доцент Мангъров, 8 починали. И това е нищо. Това е под 0, това трябва да го видим като процент какво означава, но тук поставям акцента върху разликата в това, което се случва между Италия и Австрия. 3500% по-висока смъртност в Италия, отколкото в Австрия. В съседна Швейцария, между другото, точно този най-засегнатият регион в Италия е граничещ с Швейцария. Съседна Швейцария, значи вируса какво прави? В момента, в който премина италианско-швейцарската граница, изведнъж става 770% по-малко или повече, зависи от коя страна на границата, процента по-опасен или по-малко опасен. Горе-долу в България е същия случай. Италианците умират от коронавирус 490% повече, отколкото българите, ако, разбира се, може да считаме сегашната ни статистика за меродавна. Забележете случая на Чехия. От 1047 случая към днешния час в Чехия няма нито един починал. Само че, разбира се, медиите това няма да ви го кажат, тъй като не всява страх, не всява ужас, обратното. Дават ти надежда, дават ти вяра, че ще доживееш и до утрешния ден. Не по-различен е случаят с Катар, където от 481 заболели няма нито един починал. Давайте другите примери, които съм изкарал. Нашите северни съседи в Румъния, 367 случаи, нито един починал. Да са живи и здрави. Естония, 306 случая, нито един починал. И разбира се, ред други държави, които и към днешната дата имат стотици заболели, починали няма. В Италия обаче е друго. Как може да обясниме този феномен? 3500% разлика. Значи, това е епидемиологичен феномен. Това е, което в епидемиологията се нарича стохастично, казано е по-изчанчено, случайно събитие. Както на някой отива, пуска си фиш и му се пада джакпота. Друг цял живот си пуска фишове и не му се пада нищо. Тоест, при всяка епидемия, по причини, които не са известни, има места, където хората боледуват страшно много и умират, и въобще епидемията се вихри много, много здраво. Както в случая в Италия. Ако се разчовърка, могат да се намерят всевъзможни причини, но това е все едно да се опитате да намерите причината, защо ви се е паднал на вас джакпота, а на мен не се пада. Много искам да ми се пада, но не се пада. Същото нещо се е получило по време на епидемията, това многократно се изтъкна, по време на епидемията от SARS през 2002-2003 година, когато също по неизвестни причини в Торонто, в Канада, също има една изключително висока заболеваемост с много висока смъртност. Тоест, казвате, тези неща, това не е извън нормата, вирусът да удря една част от това света. Това го има в нашата страна всяка година по време на епидемията от сезонен грип, което е обикновено януари, февруари, март. Има области, където има много висока заболеваемост и много хора умират. Има други често пъти в съседни области на страната, където има много ниска заболеваемост. Защо? Тази бройка от 160
трима загинали, общо взето ни причислява по-скоро към далеч по-ниският процент смъртност. Според вас това достатъчно представителна извадка ли е, за да си отдъхнем, да кажем, че при нас случаят на, ако щете, ДНК ниво Италия не може да се случи? Не, тук ние в... На нас може да ни се случи, но шанса да ни се случи е като да не се падне джакпота. Нали? Да. Може да не се падне, но надали ще ни се падне. Но това, което е, че в нашата страна ние имаме много бегла представа какво всъщност се случва в страната, защото ние продължаваме да се инатим и да използваме тестове, които са референтни тестове, които са тестове за потвърждаване на заболяването, за правене на скрининг. По този начин ние въобще нямаме представа какво се случва в страната. Вие индиректно ми казвате, че има доста повече от 163 заболели от коронавирус. Най-вероятно са поне 10 пъти повече, ако не и... Просто ние в момента не знаем какво се случва. Защото за да се определи дали някой е инфектиран или не, единият начин да се определи дали той отделя вируса. Като при коронавирусната инфекция това става 4-5 дни преди да се проявят клиничните симптоми и около 20-ти дни, максимум до 1 месец след тяхното начало. През този период, ако човек се изследва, може да се установи с тези тестове PCR, с които се установява, че човека отделя вируса, че този човек е болен и отделя вируса, т.е. може да зарази другите. Но тези тестове се правят само на хора, които имат клинични симптоми. А при коронавирусната инфекция огромната част от хората нямат никакви клинични симптоми и ние не ги изследваме. Другото нещо е, нали, за да определим дали някой е карал инфекцията, ние вече трябва да търсим в него следите от тази прекарана инфекция. Т.е. да търсим антитела. Като там има и тези антитела се откриват, като човека се боцне по пръста и се, се търсят имуноглобулини М и имуноглобулини G антитела. И ако да кажем, защо при когато се открият нови случаи и се тръгне да се изследват техните контактни, се оказва, че няма никой. Защото тези контактни биха могли да бъдат две групи хора. Едните, които евентуално са заразили тези, които са открити, и другите, които тия, които са открити, евентуално са ги заразили. Тия, които евентуално са заразили новооткритите, нали, те би трябвало да се изследват за наличие на имуноглобулини Г антитела. А не се търси това, казвам. Това не се търси. Един коментар ще ви помоля. Вилим Мутафчийски. Вижте, един и същ човек, един и същ професор, 2 седмици разстояние сам срещу себе си. Тази инфекция по нищо не се отличава от останалите остри респираторни заболявания и далеч по-опасен е грип Б, който в момента идва, отколкото коронавирус. Към нас се задава една епидемия, която е с невиждана ярост досега в човешката история. Далеч по-опасен е грип Б, който в момента идва, отколкото коронавирус. Предстоят ни времена на изпитания, които не са само икономически. Ще се загубят човешки животи. И то на тези, които много обичаме. Тази трансформация, как да си... На коя версия на Мутафчийски вие се доверявате? По-старата. Първата. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за това гостуване. Мисля, че бяхме изключително полезни на нашите зрители. Още веднъж гостувам и доцент доктор Атанас Мангъров, завеждащ детско отделение в инфекциозна болница. Между другото, последен въпрос. Някой от щаба допитали се до вас? Свързали се с вас? Поискали ви експертизата? Там виждаме коремни хирурзи. Сега ще вкарат и стоматолог в щаба. До вас допитаха ли се? Не. Всичко добро. Благодаря.